Дойдох в Сливен, днеска го дават много хубаво времето. И сега мисля да се кача пешачката по Хайдушката, горе някъде на езерцето да остана да разпъна палатката. Да остана тази вечер да видя как е. И така, днеска турист. Айде, потеглих нагоре. Импровизирам, няма да минавам по Хайдушката. В смисъл ще мина по тази от лифта, където тръгва. И някъде ще се съединят с Хайдушката. Ще гледам трака. Защото Хайдушката съм я карал преди много време. Малко да опозная някакви пътеки, където не съм минал, искам. И така, много приятно. Много готино слънчево време, чисто. Няма облаци. Така. Сега остава да видим с 10 кг на гърба. Приблизително как ще е нагоре. Калката, нататък зелената маркировка. Да видим какво ще е. Тази пътека никога не съм я вървял май. Един път се загубих по една жълта маркировка, така че ако видя жълтата маркировка, направо кръгом директно обратно. Но ще я проверим сега тази халка, да видим за какво става въпрос. Ей, за сега съм много доволен. Раницата е доста комфортна. Ей, точно под лифта съм. Даже някакъв байкър има нагоре. И той е някакво лапе, бате. Някакво древно. Раницата е доста комфортна. Не ми е тегаво да вървя. Не ми спарва кой знае колко много на гърба. Леко прохладно, е прекрасно време, много приятно. И аз сега да не взема да изтърва с отбивката. Каква страхотна гледка ми се откри. Супер! Спрях да сложа горничката. То па сега пак ще пекне. Карай. Много красиво. Гледай какво за слънче си намерих. Има аптечка, има камина и невероятна гледка от тук. Сега ще седна на пейката малко да си почина. 5-10 минути. Че почна вече стръмния бър към Карандила. Най-острото. Остава към километри и половина, ама е па най-стръмното. Така че една почивка кратичка и продължавам нагоре. Наближавам. Ето тук пътечката нагоре върви. Предполагам, че ще направя такъв завой. Леко в ляво. Гледай каква красота. Сега трябва да си огледам само някъде. Тук между другото равно обаче има стъкалца. Има е страх нещо, даже и пирон. Има е страх нещо да не направя на палатката, така че ще огледам малко по-настрани. Някъде равничко. Ама първо да взема да хапна ли, че май е един и нещо вече. Да, първо ще свърши тази работа. Най-накрая време за обяд. Че аз съм изгладнял, бе. Хапвам и отивам да опъм палатката някъде. Мисля, че добре се получиха нещата. Равничко местенце. Само сливенския вятър ще видим тази вечер как се държи. Надявам се да е приличен, да не ме тормози много. Обаче ми харесва ми местенцето. Равно. Взел съм си дебелия спален чувал, тъй че се разходим. То тук между другото е много близко, там са беседките. Буквално на няколко метра и си има хора, така си минава тук. Днеска идеално е. Само се надявам да не стане още по-студено, защото за сега е добре само по тениска и по ветровка. Ма ще го имам до вечера. Това отвътре какво представлява. Не е много просторно, ама има местенци. Дойдох тук на по-изчистеното, ама няма изглед да пекне май. Ще си нощуваме така на хладничко тази вечер. Добре, че взех дебелия спален чувал и такова и поларено. Ще видим. Може и да ми е леко студено, не знам. Те го даваха днеска такова някакво странно време, ама както и да е.
Чао, тук гледката е страхотна. Много готина. Ако пекнеш е още по-хубава, че на всичкото отгоре и рано става тъмно. Не знам сега това още след час-два и вече ще трябва да ходя в палатката и да кибича до сутринта. Да се мъча да спя и да се чуя какво да правя. Аз си нося книгата, не, ама нещо не спах добре тази вечер. Като че ли може и да ми се спи и рано да са такова. Ще видим. Към 6 мисля да вечерям, да хапна и да се мушкам в палатката в спалния чувал. Така, сега си направя едно чайче. Така, като е хладничко е много приятно. Даже и медец ще му сложа. На хладно време идеалка едно чайче да пиене човек. Добро утро! Вие слушате как спах увит. Е така с дрехите, спалния чувал, само носа ни се показваше. Беше хладничко. Не ми беше студено, не да съм треперил в спалния чувал, обаче ми беше много добре така за витичък. И сега виж към вятър. Направо цяла вечер беше така. То па сега не е духа толкова силно, ама като цяло да, сливенския вятър. И сега набързичко ще направя ни нудли, да закуся, прибирам и изчезвам. Има някакви надежди за синьо небе. Обаче е още хладно сутринта. Да. Айде, правя нудлите да хапна, нещо топличко и през това време малко почвам да оправям. Не може да бъде, показа се слънцето най-накрая. Тък му тръгнах, падналото дърво колко яко изглежда. Най-накрая. Гледай каква красота. Пожълтяло вече навсякъде. Красива е есента, обаче много я мразя, защото е студена. Не ми пречи да оценя красотата, обаче мразя есента и зимата. Просто с цялото сърце не обичам да ми е студено, да нося якета и прочее. Но когато има слънце и е топло, бива. Няма такова място. Само скали и чукати този Сливен, обаче красота няма. Мале, брато, не съм вярвал, че някога ще видя пак такава табела. Това по мое детство беше рая. Отиваш в Александрата, взимаш си 2 видеокасети, събота и неделя да гледаш. Леле, да не оставят табелата като паметник на изкуството тук за вечни времена.